давам думата на доцент Маруся Любчева, нашия кандидат за евродепутат. Здравейте на всички! Зная, че може би мнозина от вас са очаквали среща с водача на нашата листа на Коалиция за България, но програмата се промени. Заедно с Ивайло Калфин и заедно с останалите досегашни депутати, социалисти в Европейския парламент от България, ние работихме в две от структурите на Европейския съюз и смятам, че работихме истински, работихме отговорно, работихме с ангажимент за България, работихме за достоинството на България, работихме за това България наистина да има своето достойно, равнопоставено и равностойно място в обединен европейски дом, в обединеното европейско семейство. Зная, че всички вие имате много очаквания, както от срещите с всички нас, така и от политиката, която води Коалиция за България, която е водила до момента и която ще води в следващите 5 години от мандата на Европейския парламент. И знае колко е важно това за всеки български гражданин. Затова никак не е случайно ние днес, очаквайки много срещи с бургаските граждани в хода на тази кампания, поставихме още един път европейския диалог на важно място в нашите срещи. Днес ние открихме един информационен център, изнесен информационен център, който много символично нарекохме сутринта на площад Тройката, близо до паметника на Альоша, нарекох червената бургаска инфоточка за Европейски парламент. Една от много важните причини бургазли да излязат, да гласуват на европейския вод, това е, че Бургаският регион и Българското Черноморие са онази граница на Европейския съюз, която ние искаме и трябва да превърнем в сигурна, стабилна и безопасна. Ние направихме много за европейската сигурност на Черноморското крайбрежие. Ние работихме изключително сериозно за Черно море и Черноморския регион. Наша беше идеята и подкрепена от партията на европейските социалисти, стартира тя като инициатива с първата конференция в София за Черноморски съюз. Няма по-силно нещо ние да се чувстваме и да оползотворим геостратегическото и геополитическото място на България и на Бургас, и на Бургаското и Българското Черноморие. Ето за това смятам, че бургаските граждани имат своя много сериозен мотив да гласуват, за да участват в политиката, която Европейският съюз и Европейският парламент провеждат. И тя ще се развива и разширява. И следващата стъпка е източното Черноморие. Връзката на българското Черноморие с всички страни от източния бряг на Черно море. Има много други причини, по които бургаският и български гражданин трябва да гласуват. Днес много се говори за финансова и икономическа криза. И ние в действителност се намираме в центъра на тази криза. Независимо, че България стои стабилно, много по-стабилно, отколкото всички останали. Защо трябва да гласуваме на европейските избори? Защото там, в Европейския съюз, като членове на Европейския парламент и членове на Съюза във всичките му структури, ние имаме възможност да правим единна политика. Единна политика, която дава повече стабилност на нас и на всички останали страни. Защото всяка останала страна, всяка единична страна би се спасила много по-трудно, би се справила много по-трудно с предизвикателствата. Защо българските и бургаски граждани трябва да гласуват заради кризата? Защото именно поради кризата, поради газовата криза, България получи финансова подкрепа, специална финансова подкрепа от Европейския съюз. Тоест, ние сме част от една сериозна, стабилна и по-сигурна политика. Затова българските и бургаски граждани трябва да гласуват. Бургаските и български граждани трябва да гласуват и за още нещо, защото ние искаме и работим за социално справедлива Европа.
това, което се отнася до дневния ред на всеки човек. Ние работим за минималната работна заплата с европейски стандарт, за приходите на всеки човек с европейски стандарт, за нормално работно време, което касае всеки човек. Ние работим за защита на майките, за защита на бременните, за защита на майчинството като цяло. И това е нашата социална отговорност и към бъдещите поколения, и към решаване на демографските проблеми. Ето за това трябва да гласуваме. Ние работим за едно стабилно и качествено здравеопазване. И работим за това и в европейски мащаб. Когато приемаме директивите на Европейския съюз по отношение на пациентските права, ние го правим със мисъл за българските и бургаските граждани, защото те ще имат правото да ползват здравните услуги на всички останали 26 страни. Българските и бургаските граждани имат своето основание да гласуват, защото ние предлагаме и ние работим за една чиста околна среда. Ние говорим и работим за преодоляване на последиците от климатичните промени. Ние работим за защита на околната среда, така че всички следващи поколения да бъдат осигурени и да ползват онзи ресурс на земята, какъвто и по който начин можем да го ползваме днес ние. Т.е. да осигурим бъдещето на следващите поколения, бъдещето на нашите деца. Българските и бургаски граждани имат своето основание да гласуват, защото ние работим и Европейският съюз предлага една сериозна енергийна обща политика. И тази енергийна политика за радост и за стабилност на нашия регион и за просперитет на България има шанса да минава през България, през Черно море. Т.е. България е енергиен център на Балканите и на Източна Европа. Това е основание, което безспорно предлага много повече възможности и на нашия регион. Много повече ресурси, много повече привличане на инвестиции. И от тази гледна точка това означава просперитет и за Бургаски регион като такъв, който граничи с Черно море и с всички останали съдържатели на енергийни ресурси, на газови ресурси, на петролни ресурси и на много други потоци стоки, които могат да преминават през Черно море. Бургаските и български граждани имат своето основание да гласуват, защото могат да ни се доверят и знаят, че ние работим за младите. Ние работим за едно успешно общество на образованието. Това общество, което ще позволи не само да говорим за икономика на знанието, а да изградим икономика на знанието. Да имаме тази възможност нашите деца да получават своето образование навсякъде в Европа, навсякъде, където те биха пожелали, където могат да избират и да участват във всички европейски, големи европейски програми, които са свързани с образованието и науката. Гарантирам ви, че професионализма на листата на Коалиция за България е висока. И тя е толкова разностранна, колкото области могат да се покрият в политиките на Европейския съюз, на Европейския парламент. Ние имаме експерти във всички области, и чисто политически, и селско-стопански, и образователни, и екологични, и културни. Имаме всичко, което можем да предложим и което можем да защитим. Нека да го направим на 7 юни, защото след 7 юни идва 5 юли. И ако на 7 юли успеем, това означава, че ще успеем на 5 юли. Тогава ще направим синхрона между европейската и българската политика и националната политика. И тогава ще бъдем силни, защото синхрона е единодействието, защото консенсуса и вземането на решения по този начин ще предопредели правилния, верния, точния път на България в Европейския съюз. Благодаря ви.